Днес ще играм в стила Брейнрод, като винаги. Става една минутка, докато почне евента. Готино, аз обичам евентите. Сега би трябвало да ги имам и двете, за да се върна. И сега получих Diamond Slab, Grappler Hook. Къде е това Grappler? Чакай да си похендая пак. Оле боже, става да имам така да не ми се пане секунд. Ето ме бъгна той нещо. Да ви го давате. Аз разрешение не изисквам. Просто не изисквам. Чай да се заключа в вторията, защото ми отпада с най-силните брейнроти. Този диамант ли е? Все пак няма пари, брат. Не, гайс, аз съм тест така. Добре, ще вземем този прасето. То се казва свинина бомбардини, гайс. Свинина бомбардини се казва. Просто забележете изкуството. Кой да го шляпна, защото ме е бутнат. Нямам търпение да почнат. Почна! Да си имаме другите отношения, гайс. Златна! Сега се чакам ду. Аз го нямам като обикновено. Мала съм го като златно миналя път. И ще лепна, за да могат да влизат и останалите от вас. Пращате поканата. Ду. Ще го рестартна, аз влизам в... Дай ме само като златен. Окей. Купувам още някакво. Но аз бигам нормално за колекцията. Семи коледено. Понеже имам си още един секрет, ще го сложа в машината, за да се прави секрет. Невероятно някакво... Съгъм с други хора, да ви видите също на джанглите и евентуално да можем да напълним сервера. Ето пак, заради... Аз викам съксери. Хвана съм даже играм дека. Я? Знам. Тебе те знам, си специален. Радиоактив ми 15%. Къде е левактата? Тук златни фотки, само един, ето. Когато не куписка. Не пей. Тихо бе. Искам да се пана още един секрет. И не сме, просто не сме хепи. Но. Да, готина музика. И аз се харесвам. Аз обичам коледните песни много. Те са ми любимите. Свърши коледно. Аз си говоря, че се грижи за модела. А да имам фриспин, забравих. Ние не бъдете някакви 5 годишни, които не спомням, но са ми приятни. Имам ли пари? 11 милиона. Или жълтини, или цункис. Просто цункис. Няма да навършиш. Базата ми е за толкова брейнродин. По един каз, заключвам те вратно се. Васи, добре, чакай, имам. Какво искаш? Аз си ви, къде си ти? Много яко, брат. Как си толкова висок, може да питам? Не, знаеш ли как ми покажи си висок? Ай, пученце. Най-яката. Айде, Вики, знаеш, благодаря си много за милия коментар. Противники са, моля да чакай се попълнява и беше на сподрава. Чукахме си да се бъде. Чакайте. Варинах се. Ако не се пане секрет. Левка. Не да се пане секрет. О, мага, някой не ми кара, да ми гарантира много сама на себе. Не, той ще не е. Това брейнрод год като брат има брейнрод год. Братле, празнекавай като на Труп. Тук ще се стигнах, че някой ще ми краде не. Беше от телевизора.
Не от мене. Ама няма брейнвония, значи няма секрет, не се падна, значи. Чао!